Добра среща, уважаеми зрители! Фолклорна трапеза започва, аз съм Каролина Дичева. В първата част на днешното предаване ще ви поканим да придружите екипа ни до Самоводската чаршия в град Велико Търново, където се проведе 10-то издание на Нощ на Самоводската чаршия и фестивала на занаятите. Акценти в разходката ни ще бъдат щандовете с кулинарна продукция. В финалната част на днешната ни среща ще ви представим столетницата от село Арбанаси, Донка Попова. Разбира се, и това издание на фолклорна трапеза няма да оставим без солидна порция народни песни и танци. Останете с нас!
така, уважаеми телевизионни приятели, след първия народен танц за днес, сега ви предлагаме да ни придружите до самоводската чаршия в Велико Търново, където се проведе 10-то издание на нощ на самоводската чаршия и фестивала на занаятите. И тази година празникът, организиран от Общинска туристическа агенция Царевград Търнов и Община Велико Търново, предложи много емоции и богата артистична програма на жителите на старата столица и гостите на града. 70 творци от цялата страна показаха ръчно изработена керамика, свещи, бижута, аксесуари, играчки, кожени бутикови и интериорни изделия, плъсти и други. В работилниците на чаршията майсторите занаятчии демонстрираха съхранените от тях старинни технологии. И тази година в програмата бяха включени изпълнения на улични артисти, интерактивни игри и шоута, детски забавления, прожекции на филми, концертни изпълнения на плеяда от български певци, танцори и музиканти. В един от дните на събитието екипът ни се разходи на самоводската чаршия, за да ви срещне с поне част от изложителите, разположили своите щандове там. Разбира се, вниманието ни привлякоха тези с кулинарни изделия. Вижте следващото видео! Здравейте и добра среща тук във Велико Търново. Ще ви помоля да се представите. Казвам се Тодорка Станчева от Велико Търново. Ние сме пекарна, в която правиме основно домашни неща и здравословни, като всички продукти, които използваме, са така наречените от първична суровина. Използваме абсолютно всичко чисто, без добавки, без ензими, което допринася за нашето по-добро здраве. Повечето ни клиенти са хора, които търсят истинската храна. Основно това, което правим, е хляб с квас. От този хляб правим ето тези брускети, като добавяме единствено подправки, хималайска сол, мащерка и пушен червен пипер. Предлагаме също безглутенови храни, тъй като в последно време има доста хора, които или се хранят безглутеново поради здравословни проблеми, или така се раждат, за съжаление, повечето деца. И предлагаме всякакви сладки и солени неща на безглутенова основа, като пак работим с първични суровини, без никакви избелвания. Предлагаме много неща от лимец. А трайността им не е ли по-кратка, когато се произвеждат по този начин продуктите? Да, трайността е 4 дена до 7, но пък затова ние работим в много малки количества. Всеки ден произвеждаме и основно работим по заявка. Популяризирате ли по някакъв начин вашите продукти? Днес се срещаме с вас тук в дните на нощ на самоводската чаршия, а иначе обучения, презентации правите ли? Основно популяризираме чрез нашата Facebook страница, в Instagram също. И целта ни де-факто да участваме на самоводската чаршия е да си набавим нови клиенти и нови контакти. Какво е усещането ви? Хората интересуват ли се за здравето си, за това как се хранят, внимават ли при храненето, при избора на храни? Значи да, в последно време, независимо от покупателната способност, която намаля като цяло, все повече хора ни търсят, защото имат здравословни проблеми и по този начин си ги решават. Не само с лекарства. За кой път участвате тук на изложение? За втори път. Втора поредна. Какъв е интересът тази година? Как вървят нещата? Тази година е по-слаб интереса, но това го дължа на по-малкото туристи, които има в сравнение с миналата година. Но като цяло сме доволни, че се запознаваме с нови хора.
Здравейте, нека първо да се представите на зрителите. Здравейте, казвам се Радостин Николов. Отглеждаме около 200 пчелни семейства. В Североизточна Стара планина, село Гроздьо, се водиме. За коя година участвате тук на изложението в Велико Търново? Ми за втора година сме тук. Се надяваме да станем от постоянните участници. Различна ли е тази 2020 година за вас? Так, като цяло е различна. Тя така екстремна година не е имало. И както за хора, така и за пчеларството е различна, защото беше доста необичайна. С продължителното засушаване, което не се отрази много добре. Като търсене от клиентите и заради вируса, повиши ли се търсенето на мед и медни продукти? Може да се каже, че се е повишило търсенето. Повече на прополис и те комбинациите, които са като имуностимуланти. Но въпреки всичко, българ на лятото малко трудно еде мед. Сега те първа започва вече да се сеща и се усеща. Какви продукти предлагате? Виждаме, че щанда ви е доста богат, разнообразни продукти. Всичко, което сме можели да откраним от пчелното семейство. Мед, прашец, пчелно млечице, прополис, цветен прашец. Различни видове мед? Различни видове мед, да. Практикуваме подвижно пчеларство, като разнасяме кошерите на 2-3 места и по този начин имаме по-голямо разнообразие на пчелни продукти, на пчелен мед. Изброете видовете мед, които предлагате? Имаме акация, липа, два букета. Един е в низината по река Камче, другия е в планината. Лавандула имаме и манов. Значи около 5-6 вида мед и различни комбинации вече, които са с тахани, с пчелно млечице, мед прашец и пчелно млечице, прополис, прополисови тинктури, прашец и общо взето е това. Наследихте ли от няколко знанията си за пчеларството и производството на мед? При нас е семейно. Дядо ми се е занимава, но главно за вкъщи. И аз започнах с баща ми да ги увеличавам лека по лека, напред за нас и след това стана прехрана за семейството. Мама, играла в среда.
Здравейте, добра среща тук във Велико Търново. Нека да се представите и да кажете откъде идвате. Здравейте, казвам се Христо Димитров. От едно село съм в община Полски Тръмбеж. От известно време живея във Велико Търново, докато не пчеларствам. От кога се занимавате с пчеларство и какво провокира интереса ви? С пчеларство се занимавам от 7 години. Аз съм счетоводител, завършил съм икономика и направих рязък завой в моето развитие и в зимния си път. И от 7 години се занимавам с пчеларство, просто пчелите ме пленниха. Аз не ги харесвам, аз просто обичам пчелите. Пчеларствам почти цяла година, като когато е времето топло, това е активния сезон, тогава съм ударен изцяло на тях. Почти изцяло се занимавам с пчеларство. Какво е за вас тази дейност? Как приемате? За мен пчеларство е и чрез пчелите, това е връзката ни с Бог. Любовта, която носим, нали, в себе си, която може да даваме на хората около себе си. И връзката ни с правата може да ни донесе нужния баланс в забързаното ежедневие, което ни носи също стреса, който живеем, ни носи много проблеми. Това носи нужния баланс и спокойствие, за да е пълна душата. Може ли земята да съществува без пчелите? Не може. Има различни изследвания, много изказвания. Сега ще се повторя, ако кажа, нали, за 4-те години, за баба Ванга, че като изчезнат пчелите, няма да има опрашване, тогава човечеството ще изчезне. В тая връзка, ако ми позволите, мога да цитирам един писател немски. Един мой много любим цитат и показваш част от философията ми за живота. Той е за канарчетата. Канарчетата пеят, те ги затварят в клетка. Предполага се, че като ги затворят в клетка, те трябва да пеят. Мисля си, кое от като пеенето на канарчетата съответства на човешката дейност. Това е мисленето. И ние с нашето мислене сме си направили нашата цивилизация. Тази цивилизация е нашата клетка и когато вече сме в тази клетка, ние мислим как да излезем. Мисля, че когато човек е осъзнат и колкото повече осъзнат и разумно същество осъзнае връзката с природата, ще продължи да съществува и ще придаде смисъл на цялото съществуване. Да изборите какви продукти предлагате тук на Самоводската чершия? Предлагам 3 вида мед, липа, акация и полифлорния букета. Предлагам пита с мед, която е супер вкусна. Предлагам прашец и клеевата тинктура, която в бурните времена, които живеем сега, са много актуални като храни и могат да повишат жизнения тонус, за да се чувстваме много, много добре. Какъв е интереса към щанда? Интересът е смесен. Смесен, защото визията, която съм решил да предложа на пазара, е малко по-различна, по-елегантна, по-изчистена, по-различна е от общоприетото, но по този начин аз изразявам себе си и мисля, че човек, който носи сетивата, ще усети това, което аз искам да предам на другите около мен. Най-вече е любовта, която нося. Здравейте, добра среща. Здравейте. Тук във Велико Търново. Как сте? Ми, благодаря. Много прекрасен град. Много ми харесва. Откъде идвате? Ами идваме от Старозагорско. Пчеларстваме Казълнашко и Старозагорско. Подвижно гоним пашата, където има най-така интересното при нас е лавандуловия мед, да, който събираме от Казълнашко. Много ароматен, много прекрасен. Да заповядат всички. С какво е полезен, освен... Всичкият мед по принцип си е полезен, малко по-специфичното му действие, че успокоява нервната система. Иначе като аромат няма равен на него, няма друг такъв. Какви други видове мед предлагаме? Ами предлагаме акация в мед, тази година хванахме акация. Предлагаме липов мед, липата също е така силна, ароматна, леко нагарча, която трябва да бъде една хубава липа. Билковия мед се
нали, стандартния мед, който предлагаме. Също така, нали, всички продукти, от които добиваме от пчелите, пчелен прашец, клееви тинктури, така. А всъщност най-така интересното и за момента подходящо за сезона за есенния период е комбинацията от пчелно млечице, пчелен прашец и пчелен мед. Това е страхотно за укрепване на имунната система. Искрено го препоръчвам на всеки, който е заложил на природните неща. Това са трите пчелни продукти, събрани заедно, и е страхотна енергия, сила за добро здраве, за възстановяване, такова общо укрепване. Това е най-доброто. В тази пандемична обстановка по-търсени продукти ли са пчелните? Ами, със сигурност, като ни затвориха, много клиенти, такива постоянни клиенти, наистина благодарение на тях, дето се казва, оцеляхме, защото особено клеевата тинктура, меда с джинджифил, нали, добавен, мед, прашец и млечице, това са нещата, които изпращахме наистина в цяла България. И наистина са неща, които, за да се засилим имунитета и, нали, да се предпазим от вируса, това са страхотни, пчелните продукти са страхотни за хората и за здравето им. Вашия щанд грабва и визуално, виждам тук, вероятно това са свещи, които предлагате, вие ли ги моделирате, продукт на вашето творчество ли са? Всъщност преди 10 години прочетох, че свещите от парафин, всъщност парафин е от петролен продукт и като гори отделя някои вещества, които не са много добри и трябва да проветряваме. И в същото време прочетах, че восъчните свещи, те са такива, които едва ли не като екосвещи ги водят, пречистват въздуха за ароматерапия, са подходящи. И при нас имаме стотици килограми восък всяка година, нали, които от разпечатките взимаме, и просто е грехота да не използвам тая даденост. И всъщност много се запалих и сега вече си правя най-различни модели, дори не само свещи, ами и всякакви восъчни украшения, фигурки, и които добавяме в подаръчните комплекти, нали? И така, всъщност, хем хора, които са заложили на природосъобразен начин на живот и не искат да ползват парафин в ежедневието си, залагат на тия свещи, които също са и прекрасен подарък, и не добавям никакви синтетични аромати, натурални са свещи, само от восък. XXIV Старопланински събор Балканфолк. 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 13 до 23 май 2021 година в историческата и духовна столица на България Велико Търново изява ще имат хиляди певци, танцори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно изкуство. Едновременно с събора и шампионата ще се състои и петото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да продължим традицията, родена от опита на предците и в името на младостта. Единни в стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство, заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. 9-ти Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. 3-7 юни 2021 година. Хисария. Градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организатори. Еврофолк Академи, община Хисария и Народно читалище Иван Вазов 1904.
под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте!
във втората половина на предаването ще ви срещнем с госпожа Донка Попова от Великотърновското село Арбанаси. Столетницата е един от най-сърдечните идейни жители на колоритното българско селище. Посреща с усмивка всички, проявили интерес към нея, нейният живот, нейните спомени и нейната рецепта за дълголетие, в която на първо място стои добротата на хората. Тук трябва да кажа, че екипът ни отдавна имаше намерение да посети дома й, но заради възникналата ситуация с COVID-кризата и от съображения за безопасност на столетницата, дълго отлагахме тази среща. Сега обаче ви каним да видите предстоящото видео с 103 годишната арбанасченка. Донка Попова е първият столетник в Арбанаси. Познават я всички от селото и искрено се радват на дълголетието й. Над 25 години тя е работила в Констанцалиевата къща, местният музей, където посреща туристи от цяла България и целия свят. Но пред камерата първо разказва за любовта си и последвалата самота. Най-голямата болка на възрастната жена. Харесах много хубави момчета, защото аз бях много голяма хубавица. Да се попаля, де, бях хубава и обичах хубавите хора и добрите. Работих с много хора от София в музея. С много интелигентни, много добри момчета, с червените колички идеха тук в селото. И много му уважавах, като казаха, ето, леля Донка, иди да ни представи Арбанасто да им. Казах, какво е било Арбанасто, кои са живели тук на времето и така. Как срещна твоя дядо? Как срещна любовта? Ами как да ви кажа, бях щастлива в полигота, но имаше и други много по-лоши работи, страшно. Детето се загубих на 28 години, само една дъщеря имах и на... съм сама в семейството. Сега нямам никакво семейство. 50-те години съм сама. Както при много хора, така и при Донка Попова спомените са това, което топлят душата й. Може би за това се съгласява да се върне десетилетия назад, за да разкаже за вечеринките в Арбанаси. Много ни напущаха, защото имахме сестри по-големи, по-малките, имаше и най-голяма печка, такава ламаринена. Отгоре с едно голямо търкало и пясък отгоре. И те казваха, ще стоите тук на печката, малките няма да мърнати, дреката хорова в салона, играят и ние сме станали и гледаме, като играят хорото, музиката свири, хубава музика, свири и хората играят, хубава живота беше. Щастливи бяха, младите, хубавици имаше хубави хора, Арбанаси хубави хора, въздуха ли им помагаха, въздуха ли беше хубав, хората ли бяха добрички. Имаше хубави хора в Арбанаси. Много хубави хора са живели. И да ви кажа, сте интелигентни хора, възпитани. За арбанасчани, но и за Арбанаси обича да разказва Донка Попова. Спомням си, че имаше... Ходехме много... Как да ви кажа, идеха много чужди хора тук да живеят. Болни. И казва самия въздух, самия такова хубав. И селото не беше многолюдно. Сега го обезлюдиха. С много къщи, с много хора. Хората ходяха да работят по къра, сееха се домати, сееха се картофи, сееха се всякакви продукти за ядене. Сега всичко накупило и няма много хора. Селото ни живеят някой повече. Но пак си ни хубаво селото. Въздуха е хубаво. Тук съм се родила, тук съм живяла и тук си до край. Семейството е била най-голямата мечта на Донка Попова в младостта й. Днес се радва и благославя всички, успели да свият семейно гнездо. Облажавам тия, които имат семейства, благославам ги да бъдат живи и здрави, да стигнат новите години. Трудолюбието е една от най-характерните черти в характера на Донка Попова. За труда в нейното детство и млади години обича да разказва често. Като ходят на нивите да купаят там, да сеят нещо, много обичах да ходя.
да ги виждам как работят. И даже той съдържател, който вика, айде, отивай да поръстеш, тогава ще дойдеш да вземем да копаш и ти тук. И така. И по дерево съм вече по-сложна работа. Като беше младо момиче, какво искаше да работиш? Не съм подбирала голяма професия. Обичах да ходя да... И като работят хората, обичах ги да им се наслаждавам на работата. Ходях да виждам, да ги виждам какво работят. Възприемах тяхната работа. Шивачка исках да стана. И ходях в Търново, като пораснах тъй, да шия на палтетата копчета. И подире вече. Много професии не съм сменила. Дори и на 103 годишна възраст, Донка Попова не спира да гледа телевизия и да слуша радио. Те са нейните очи и уши за света. Почти всичко гледам. Аз имам и точка, и такова, и телевизия. И телевизията много хубави работи дават. Тя казва, как да ви кажа, много късно гледам телевизията и ми е разнообразие. За Донка Попова политиката не е сред интересните теми. Ето защо. От политика интересуваш ли се? Да ви кажа, че не много. Що те много се карат. Аз обичам тихите хора, добрите хора. Те искат да оправят България, но трудна работа. И не ти искат едно, друго ти искат друго. Не по-рано, едно време, с малко сме се помирявали. И сме имали, и сме нямали, и сме работили. И пак живота ни беше много хубав. Какво ти тежи сега в момента? Какво ти тежи? Тежи ми, че нямам семейство, но има добри хора, които много ми идат да ме виждат. Лекарката, която е тукашната, вика, не съм виждала зле, Донки, толкова се интересуват хората за тебе. Много те обичат, защото аз ги обичах. И съм ги уважавала всички хора. Много ги уважавам. Хората за нищо не са ми виновни. Съдбата ми е била такава. Хората ме уважават. И сега се интересуват за мене. На раздяла Донка Попова не забравя да пожелая дълголетие и добруване на всички хора. Пожелавам им да живеят тези дълги години, добър живот, да уважават хората, да се обичат, да не се мразят, да не се завиждат. Това е най-важното в живота. Така се постигат дълги години. Човек, когато е спокоен, когато се дърли, когато се кара, не е много добро, не е много хубаво. Навлизаме в финалната част на днешната ни среща и е време за равносметка. Днес в фолклорна трапеза ви показахме акценти от 10-то издание на Нощ на самоводската чаршия и фестивал на занаятите.
Представихме ви и столетницата от село Арбанас и Донка Попова. Препоръчвам ви да гледате фолклорна трапеза и другата седмица, приятели, когато темата в предаването ще бъде царевицата. Ще си припомним историята на този хранителен продукт, ще разгледаме географското му разпространение, ще говорим за здравословните ползи, присъствието в празничния календар на българите и кулинарна употреба на царевицата. Ще ви покажем и една рецепта на царевичен качамак от Родопите. Така че знаете, ще ви очакваме отново пред малкия екран. За днес от мен и екипът на фолклорна трапеза. Довиждане! Thank you.
Thank you.